Разбрахме се, че ще се срещнем във вторник да се разбирам. И колкото по-бързо забравяме вчерашната среща, толкова по-добре. Защо? И защото така мисля. Какво си казахте? Така, все пак аз съм човек, който не обича да изнася неща от кухнята. Но няколко теми искам да засегна, които според мен са важни. Първо, темата Възраждане. Категорично осъждам тяхното поведение, свързано с агресията, свързана с инакомислещите, както ги наричат, свързана с провокациите, свързана с езика на омразата. Ясно и точно. За да се знае. Тези, които ги подкрепят, са български граждани. Всеки може да си направи извод дали да ги подкрепя повече или не. Но темата ГЕРБ Възраждане не съществува. И ние сме против това, което се случва във Варна, в София, особено агресията, побоищата. Това не може да е така. Има достатъчни текстове по наказателните кодекси, където всяко хулиганство, всяка такава проява може да бъде наказан. Сега вярно е, че те гледат от това, което правеха протестиращите преди. Хвърляки яйца, свински уши, домати, ковчези. Тогава те бяха готени. Кои протестиращи? От кои протести? Е, щом не си ги спомняте, значи ваша... Оправдани ли си действията на Министерския съвет в тази връзка и нарочната пресконференция на министър-председателя? Няма ли предусирано? Или пък на обдателност? Така. Министерски съвет, най-овластеният човек в държавата е премиер. Той ръководи службите, той ръководи полицията, там са дознателите и може да свърши всяка работа. Не да призовава, а да я свърши. Заплашвали ли е мястото на Мария Габриел? Видяхме, че бяха 10-40 минути закъснение. Защо? Имаше разговор с посланика на с външния министър на Йордания, доколкото си спомням. Но защо казвам, че трябва да забравим тази среща? Защото тя не произведе нищо. Освен още една нова разделителна линия. Която е? Която е помпозната проява за издигане кандидат кмет на София месеци преди изборите. Асен Василев дойде, пи кафе и отиде на среща с украинската посланичка. Нито тема по управленска програма, защото бюджета е отражение на управленската програма. Нито тема свързана с Украина, пакетите от военна помощ, нищо от това, което обществото чака и разбира се, наводненията. Какви мерки, колко пари, къде са стигнали комисиите, кога хората в Северозапада ще видят резултати от действията на правителството. По нито една от тези теми да се говори. Аз им казах, че всеки има право да си издига кандидат за кмет, но когато вечерта чуя, че Борисовата държава от преди 3 години приказки се потребяват, въобще не им коментирам и кандидата. Не ми е работа. Това е работа на избирателите. Но министър-председателя ли е на Борисов? Министрите ли? Казват, че сме имали 10 замминистри. Аз им казах, ако искат да ги уволнат. Ако са наши, от всичките министри и замминистри, 10 да са наши. Ей, шефа на митниците ли е на Борисов? Шефа на НАП ли е на Борисов? Шефа на БЕХ ли е на Борисов? Шефа на да не ги изброявам подред всичките. Така че в момент, в който ние максимално усилия трябваше да положиме да избереме управленска програма и бюджет, доколкото разбра господин Василев, че в Брюксел няма да е тук да го защитава тези дни, не го обсъждахме изобщо. От нас се иска само да натискаме копчето, доколкото разбрах. Така че, затова считам, че да, по службите с Атанасов говорихме, хубаво е председателя на ДАНС, на СВИ, да предложат кандидати за
заместник шефове, разбира се, добри кандидати, професионалисти, има право правителството да разполага с такива хора, за да не се оправдава с забавена информация, неполучена информация или каквото и да било. Как ще продължите от тук нататък, господин Борисов? Как ще продължите да работите от тук нататък? Според мен лидерските срещи са лидерски. Когато събират по 10-15 човека вътре, става говорилни и нищо конкретно не се решава. Какъв е по-добрият вариант, ако лидерските срещи не работят, защото става говорилно? След изговореното с нощи, аз останах много задачен. Защото 2 часа говорихме как да направим да работи правителството по-добре. И тук веднага ще бъде логичен въпроса. През тези години, когато те управляваха, даваха ли пари за детски градини, за училища в София, за продължението на дъгата? И ако не са го правили, или са го правили към софиянци? Нали, разбирате, сега малко отново се измества темата. Ден, в който искат да говорим за регулатори, и тогава ние също ще тръгнем от предизборна кампания. Тези срещи, за които се разбирате да бъдат всяка седмица, не заместват ли по същество въпросния координационен механизъм, борд по-точно, който искаха промяната? Който беше в този... Това, че ще има такива срещи, до някъде не е лошо, защото може там да се гледа и парламентарната програма, може да се гледат точките, които ще влизат на Министерски съвет, защото вице-премиера Габриел се въздържа за парите от БЕХ да бъдат извадени, само че те не се съгласиха и си го приеха. Но защо ли са нещата в управлението?